Зелен ринг от велоалеи ще бъде изграден в София в следващите 2 години. Кметът Йорданка Фандъкова и министърът на транспорта Росен Желязков представиха проекта за адаптиране на неизползваемите стари железопътни линии в нова концепция за съживяване и свързване на градската среда. Целта на изграждането на линейен парк в столицата е за развитието на веломрежата в София. Трасето ще бъде с дължина малко над 3 км и ще се изгражда последите на демонтираните железопътни линии. Нова велоалея слага началото на проекта за зеления ринг на столицата. От гара Пионер в Борисовата градина ще стартира изграждането й. Заедно с новата велоалея ще бъде изграден и паркинг за велосипеди, пешеходна алея, спортни и детски площадки, както и зона за отдих. И всичко това ще бъде обградено от зелени площи. Много знаков обект. Това е първия участък от зеления ринг, който искаме да изградим и целта на който е да могат всички квартали, през които минава зеления ринг, да имат връзка с парковете на града. Изключително интересен, много важен проект за развитието на София като зелен град. Главният архитект на столицата сподели, че проектът за зеления ринг е още от 2016 година и че това е било негово предложение за визията на зелена София. Този участък от 3 км и 150 метра е всъщност един фрагмент от една цялостна концепция за развитие на контактите с парковете и крайната цел ще бъде създаването на зеления ринг, който ще използва част от трасетата на бившите ЖП линии, както и част от новопроектираните булеварди. Предвидили сме изграждане на спортни съоръжения и детски площадки. В момента се изготвя плана, който ще бъде представен за обществено обсъждане, след което, разбира се, предстои процедурата по неговото приемане и влизане в сила. Става въпрос за повече от 60 декара територия, в рамките на която велоалеите, разбира се, ще бъдат основната функционалност на градската мобилност, но 60% от тази територия ще бъде за озеленяване. Изграждането на зеления ринг ще се финансира и ще се извършва поетапно. Каква ще бъде стойността на целия проект, все още не е ясно, а очакванията са да бъде завършен до 2 години.